Национальный институт политологии и хирургии Кубань. Антуанета Стефанова се класира за третия кръг на световното първенство по шахмат в Иран. Тя победи Салома Мели от Грузия, две ремита в класическите партии и успешната на точка изпълнила на плана точка в партиите по ускорена контрол. Следващата съперничка на Стефанова е отново грузинка Нина Фортидзе, която отстъпи на родничката си Емили Бацалшвили. Спортното министерство съобщи, че е финансирало турнира по тези заслуги за 5 кръга.